Здравейте, аз съм Каландето. Днес ще покажа една система. Тя е с влакче. Много яка. Това ми е контролният център. И тук контролирам всичко. А тия неща спират влакчето. Ето. Дърпат тия релси. И по същия начин на онова. Примерно, ако пусна нещо без да искам, ето тая ръчка. Или от тая. Това води. От сега ще пусне едно влакче от там. Аз да съм готов да издърпам. Ето. Ето влакче. Как се спрел. Но много яко издърпа релсите. Сега ще ги върнем по местата. Мога и аз да си се возя с това. По-често това на товарни колички. И когато няма никакви в контролния център, е това бутонче. И дайте се. Аз мога да отворя сървъра. Оп. Стартирам свят. Ето Google IP. Чакам. Не знам, защото така се получава видео. Така, ще кина това блакче. Аз ще направя на Game Mode 0. Падай! Аз съм с диамантена броня. Така. И там ме изприня влакче. Сега ще го пуснем по обратно движение. Само го спирам. Ай! Аха. Това не знам, много мъки. Ай. Добре. Сега си го върнем. Там съм провил някакви простоти, някакви глупости за един друг клип, който го качих вчера. Подвижните стълби. Тук едно нещо друго съм правил, което като бомба се закъсните. Ето колко бавно става. Това, защото съм го дал на макс. Ето тук това. С огнени стрели. Ето тук една машина за кактуси. Айде да. Но най-много ма кефи влакче. Аз съм маняк на релси. Сега ще го пуснем. Всичко в изправност. Дай! Да. Примерно, ако сложа някаква количка с оръжия, нелегален транспорт, бутам буталото. И ето. Сега пусна. Сега го издърпам. И иде количката, отивам там, взимам което взимам и свалям го. Това ще вземем